Това на погледни и чукни нас. Чао! Едно възвишено сърце се пръсна. Спи. Лека нощ, мой мили принц. Рой ангели да те приспят в вечния покой. Моля? Много библейско казвам. Ангел Рангелов. Че аз не се казвам. Аз съм Венета. Вълканова. Аз не съм Рангел. Ама сте. Познали? Викат ми вълчето. От Вълканова. Смело, момиче. Вие сте този, господин Рангелов. От вестника, интервюто, нали? Ангел Рангелов. Познали? Болестно ли е престъпното съзнание? Вие наистина ли сте невинен за убийството на Параскев Попилиев? Затворен човек сте. Защо решихте да дадете интервю за нашия вестник? Моят живот си е отишъл. Аз съм вече стар, сам. Не съм нужен никому. Но ако има там някъде, затворен зад решетки някой, един единствен дори, който е невинен, който лежи окован, оклеветен и клет, който знае, че ако има какво да даде на обществото, на близките си, на света, искам на този човек да кажа, аз съм сигурен, че той не е един единствен. За свободата си никога не е късно да се бориш! И така нататък. Тук журналистката Попова споменава, че очите ви са се изпълнили със сълзи. Не е ли малко прекалено? Прекалено? О, свобода! Колко престъпления се извършват в твое име! Манон Руан. Момиче, прекалила си с мъдростта на вековете. Нищо не разбира. Ще ви обясня. Искам аз да ви попитам нещо. Това ми е молбата, само ме изслушайте. 5 минути. Журналистът ли си? Не. И как ме намери? Проследи. Полиция? Не. Счетоводителка, общо взето. Тук наблизо ми се наложи тия дни да ходя по работа. Внасям едни неща. Видях ви онзи ден на една пейка. И вчера пак там, ама различен. И днеска пак във вестника. Усетих нещо като дежави. О, говори ми, ти си значи. Познах ви. Браво. Виждала ви бях 2 пъти на пейката в градинката отсреща, обаче бяхте непознаваем, различен. Аз много гледам хората. Навик. И го познах. Макар че 2 пъти беше с различно облекло, различна стойка, излъчване. На различна възраст даже. Но все пак един човек, един и същ. 10 години в затвора сте лежали, не е никак малко. Първите години при строг режим. Тъмничен. Ей, моме, аз съм опасен. Хоби ли вие да се преобразявате? Така ли се оцелява? В затвора. Хоби, да. И кебана в централния затвор. Кръстословици и непривични спомени. Така се оцелява на моята възраст. И не само в затвора. Тази биография от интервюто във вестника. Вярно ли? Някога сте бил прочут учен изследовател. Уволняват го. Организираната престъпност установява връзки с него. По-късно е осъден за убийството на Параскев Попилиев. Седнал на кабърче и получил удар. Направили рутинна аутопсия и открили, че отровен с изключително рядка латиноамериканска отрова. И някой се сетил, че преди години вие
сте експериментирали с единствена внесна тогава в България такава отрова. И? Вярна ли е биографията в вестника? Да речем. От какво живеете? Имам скромни нужди. Аз пък имам предложение. Ще я на всяка цена. Даже ушите сам сега, там хвърли нещо. Чакай, че там. Аз имам Момент. Там заради видимостта се, нарочно хвърли, ей там някъде. Седно си там. Не, там хвърли парите на пода. Но остави да не ги дръж всички. Една за ми пачка и метни там. И ми гледай как ще реагирам. Де си гледа... Гледай, аз как ще реагирам. Добре, връщам от какво живеете. Да. Не, какво живее предишното. Вярна ли е биографията? Така. Вярна ли е биографията във вестника? Да рече. От какво живеете? Имам скромно. Аз пък имам предложение. Предложение, що да го разделиш? Не знам. Толкова е. Опа, внимавай. Не знам сигурно за да го хвърля. Ми покажи ми го. Ето на мен го покажи и го метни там. Добре, после. Аз пък имам предложение. Вярна ли е биографията във вестника? Да рече. От какво живеете? Имам скром. Аз пък имам предложение. С предложение, бе. Какво? С думата предложение. Нали обратното беше? Що да забавим? Аз пък имам предложение. Не съм казал обратното, напротив. Аз така разбирам. Това ми е предложението. Що трябва да ми го казваш? Аз пък имам предложение. Това е кос. Кос. Както играла ли си било? Кос казваме. А не казваме кос да го хвърля. Кос. Това ти е коза. Предложението ти е коза. Вярна ли е биографията във вестника? Да рече. От какво живеете? Имам скром. Аз пък имам предложение. Не там, бе! Искам да се види пред камерата. Оф, да. Добре. Добре, връщаме само това, защото да твой пак. От какво живеете? Имам скромни нужди. Аз пък имам предложение. Какво? Приготви си това. Предложение. Проста работа. Всъщност няма дори да трябва вие да я свършите. Ще можете скромните си нужди да ги покривате спокойно до края на годината си. Ама... Аз... За съжаление не съм този убиец от песен. Издържам повече. Тук вече... Да, това си мислих после и за не. Не трябва да има никаква по-късност. Просто все едно изведнъж тук балон, без късност. Дали може да не се чуе това, не издържам. Да. И газва само по-късно. Това е по-хито. Нещо се промързвало. Да, даже да не се чува въобще какво е. И накрая, после второто, то имам още веднъж го повтарям. Сега пък сълзи. Ей! Що за вълче си, момиче? Не издържам. Съжалявам. Не мога да ви помогна. Речете си, така се изхвърлят токсини, но ако обичате, изхвърлите ги. Може ли да ви разкажеш си? Откъде толкова пари? Фирми. Негодник! Аз? Той!
Заминала е с нея на круиза. На глобален лукс. Лайнера глобален лукс. Беше обещал на мен, бяхме в Флорида по бизнес, беше ми обещал. Абсолютно. Каза, миличко, като уредя нещата с Пандора, жена ми, ще дойдем специално, само ти и аз, на глобален лукс. Лайнер. Кораб за 4000 туристи. 11 ресторанта. Гледаш мюзикали на сцена, Евита, докато си ядеш десерт. Ягоди с шоколадова глазур. И още казина, басейни, клубове, ресторанти, дискотеки, кортове, фитнес, планетариум, 30 асансьора, 2 мола, мрамор, стъкло, учиш скуба дайв. Виж ги тези асансьори, чакай ти го казах, не ме ли чуй, ти го показваме на видеото. Как се изкачват нагоре, тържете 30 асансьора. Така. Лайнер. Кораб за 4000 туристи. 11 ресторанта. Гледаш мюзикали на сцена, Евита, докато си ядеш десерта, ягоди с шоколадова глазур. И още казина, басейни, клубове, кортове, фитнес, планетариум, 30 асансьора, 2 мола, мрамор, стъкло, каминки в стаите, меки килими. Спираш на острови с палми и плажове, мечта, учиш скуба дайвинг и рафтинг. А онзи ден, като се дърпах за онази работа през граница, ми каза, че направил резервациите и че щял да говори с нея, с Пандора, докато ме няма. И че ще заминем, щом си дойде. И аз пак, нали, за последен път било. Прекарвам там, каквото там, този път до Цюрих. За него всичко готова да направим. 3 години му робувам. Връщам се от Цюрих. В офиса ми казват, отишъл си рано. Телефонът му изключен. Заминал е с нея. С Пандора. Всичко свърши. Мразя го. Обичал го, ама сега го мразя. Абсолютно. Ненавиждам го. Така е малко, не мога да ама ще пробвам. Това е последния плюс. Тук не знам как трябва да го изиграеш. Така, нататък. Да. Добре. Помогнете ми. Не молба. Да. Дебел глас! Пак се подготви, чакай, не бързай. Тук имаме промени, имаме даже всеки път в този преход ние ще го използваме това огледало, защото оглеждайки се в него, влизам в другия образ. Какво беше? Беше, махни се, Хамлет е ела. Хамлет изглежда се да, общо взето тук, да. През огледалото ще минава всичко. Пък и по този начин ще можем да проверяваме, защото ние като застанем в угъл пред огледалото, ние виждаме публиката и виждаме докъде сме докарали. Някои спили или така гледат. Чакай си, това е като различиме. Това сега ми хрумва. Това е като... Това е... Значи това огледало, което съм го сложил отзад, ние от време на време ще ходим да поглеждаме в него, все едно както актьорите, когато има завеса, те, нали, без да ги забележи публиката наднича да не пъления салона. А ние така ще гледаме там, ще проверяваме докъде сме докарали с публиката. Така. Помогнете ми. Какво мога да правя аз? Да ме изслушате, имам план. Трябва ми съвет за консултация, само става дума. Тази сутрин, като видях вестника и ги познах, реших, че всичко лесно може да стане, с ваша помощ. И днес дойдох и седнах в кафенето отсреща, ви гледах и ги проследих. Но аз се прибрах преди 4 часа. Да. И какво правихте до сега? Събирах кураж. Къде? По улиците разхождах се.
Тук в квартал. Разбира се, че не. Бене. No smoking. Рекон. Фирмата е търговска. Внос и износ на всякакви неща. Работи там от 3 години. Той е на 39. Влюбих се в него от първия момент. Толкова е чаровен. Обещава ми от самото начало, че ще се разведе. Вече не издържам. Чашата преля. Имам пари от него. Да. Имам пари. От него, да, от него. Значи не имам пари е жеста ми. Да, от него, значи да, откраднах му ги. Защото го правих след от него, жеста. Добре, от него. Има. Не, малко пак не го сливай. Да, значи имам пари, аз не... Точка от него. Че. Не, защото тук имаш, отчиташ и мой поглед. Имам пари. От така него. ли? Поясняваш. От него, ма той е с намигка, с намигване. От неговата каса. Да. Само се запиша. Вече не издържам. Чашата преля. Имам пари. От него. Да. И аз имам нужда. Няма да кажеш да. Да, само кимане. Не говори, излишна са думите тук. Или ще намигнеш и нещо е аверски такъв номер трябва да бъде. Вече не издържам. Чашата преля. Имам пари. От него. Не можеш да намигваш, бе? Малко. Или нещо, или кимни, само категорично, обаче... Се получи комично, ако взема. Точно комично трябва да се получи. Те няма да видят, публиката не те вижда по мен. Както и да е. Аз говоря като собствено, така, като играя, защото то се усеща. Така, окей. Имам пари, да. По-добре. Да, окей. Имам пари. От него. Аз също имам нужди. Посъбрах доста. Не посъбрах доста так. Аз също имам нужди. Посъбрах доста. Няма кой да ми свърже. Да ни свържи. Никога не съм ви срещала. Офисът на фирмата не е наблизо. Живее в другия край на града. И си мисля, че ако прилича на обир или на нещастен случай, по-добре. Няма кой да се усъмня. Той, например, обича да ходи за гъби. Ако вие може да ми намерите отровен двойник на манатарката, например. Или някоя отрова, която ще има същия ефект. Как ще попадне в неговите гъбки? Ще се прави, че не му се сърдя, като се върне. И ще отида с него за гъби. Все едно всичко си е абсолютно кул. Но ако все пак някой се усъмни, в офиса не подозират ли за връзката ви? Не. Стига ме гледа! Сгафих! Напиши го 100 пъти. Фиаско, гаф, провал. Аз съм го написала. Защо ме гледаш? Колко часа ще ме гледаш? Не знам, да, добре, преди нали трябва да усетя гаф. Окей. Да, преди нали, защото ето ти призна с кланяне на глава или въобще и аз да казвам, нали, призна, усети ли се най-после бе глупендер? Добре. Добре, айде от офиса на фирмата, в офиса на фирмата, не подозирай. Да върнем от преди не. Така. Не, преди подай на реплика. Ще се прави, че не му се сърдя, като се върне.
и ще отида с него за гъби. Все едно всичко си абсолютно cool. Но ако все пак някой се усъмни, в офиса не подозира ли за връзката ли? Не. Нали? Имам и други идеи. Разказвай. За идеи. Не. За не. Ще ми помогнете ли? Ма как да ти помогна? Аз не го познавам. Ще ми помогнете ли да си отмъстя? Да му спра часовника? Само си говори. Тъй като казва за часовник път и аз не съм часовника. Абе, гледам те, момиче, или много страдаш, или си много добра актриса. Страдам. Много страдам. Отчаяна съм. Ами, Наистина ли, както пише във вестника, сте сам? Нямате си никого. да. Едина. Така ми е добре. Преди да влеза в затвора имах сестра. Съсипа я вече. А там така и... А в затвора така и не завързах приятелство. Там живеят истински престъпници. Закоравели. Нямаш представа, моето момиче. Престъпление. Убийство. Нещо. Свят. Я го вземеш да се прибереш, да се наспиш, ще го забравиш. Ако не днеска, утре, в други ден, другата неделя, другия месец. Не. Той... Знаеш... Значи, това, тук пак, както преди малко ще видим, значи тук, докато аз ти говоря тези неща, ако там е публиката, все едно, просто ти се най-спокойно си се нагласяваш, за да кажеш всичко това. Обръщаш се, както се седнала. Няма никакви жестове, никакви глави, никакви... Да, т.е. не се... Не. Така, да, добре, ще видим. Само сега се обърне на това. Така, значи, какво? Що не да се прибереш, да се наспиш, ще го забравиш. Ако не утре, други ден, другата седмица, другата неделя, другия месец, до година, през цялото това време е обръщането ти, докато аз върборя. Виж какво, що не вземеш да се прибереш, легни да се наспиш, ще го забравиш, ако не утре, в други ден, другата седмица, другия месец. Айде бе, искам да се обърнеш изцяло е така. Аз разбрах, че... Сега понеже камерата. Ама аз ще си погледам текста, но се... Добре, бе, няма никакво значение. На маса. Значи, когато сме публиката е там, просто обръщаш се към публиката. Това трябва ли да се чуе, че да те прекъсна, защото... Нямаме да прекъсваш. Пауза, имаме тук влияние. Добре. Що не вземеш да таковаш, да се наспиш, ще го забравиш, ако не утре, в други ден, по-други ден, другата седмица, другата неделя. Аз даже седя и те чакам, какво млъкна бе? И нарочно оставяш тая пауза. Той... Знаеш ли какво ми каза? Бяхме за гърб. Използвай камерата си. Искам да... Нали, уж се разбрах. Почни от начало.
Значи, ако не тази седмица, другата неделя, другата седмица, другия месец, до година, другия век, ще го да правиш в момент? Комътна, бе, и аз седя и се чуда и затова тази пауза е много горяща. И така ще научиш какво става. Не. Той... Знаеш ли какво ми каза? Бяхме за гъб. Когато дошло един път време, ангелите да направят вълшебство на земята, събрали се и решили ти да се родиш. Когато бяхме в Щатите, в Флорида, бяхме в един музей. Музея на оживелите картини. Дето изобразяват с восък картини. Тайната вечеря, Мона Лиза. Ще го върна, защото... Добре, няма значение, давай напред. А когато бяхме в Щатите, в Флорида, бяхме влезли в един музей. Музей на оживелите картини. Дето изобразяват с восъчни статуи картини. Тайната вечеря. На стената снимка на картината. Ти продължаваш този монолог да ми го романтизираш. Значи, това преживяване е била си в катакомба, вляза си в пирамидата, при фараоните и един фараон те е изчукал там, изведнъж оживял някакви такива ужаси. А ти ми го разказваш как много красиво преживява. Това е най-омерзител, това ми играеш. Омерзителната случка в живота. Тук говорите, използва думата изтърпушен. Изтърпушена е била там. Това, този спомен е изтърпушен. А ти нещо пак не го пееш. Аз ще си представях, че все пак е красив спомен. Нищо красиво няма от днешна гледна точка. Отвратително! Всичко е в екземи и затова и наблягам и за екземи и за тези неща и за изтърпушване. Добре. Колко било е тогава, а сега се е превърнало в купчина повръщано. Примесено с лайна, не знам вече какви образи да употребявам. Повръщано идеалия. Това е този спомен по мен. И он е целият в екземи. Той... Знаеш ли какво ми каза? И затова ти е трудно да го разкажеш, защото това да го преживееш още един път. А пък същевременно той има и психотерапевтичен, защото има, примерно, нали, поне когато следват медицината, хипнозата, и аз съм присъствал на такъв сеанс, Джералди, значи карва се пациент, който е под някаква травма вследствие на преживяна случка, било там катастрофа или присъствал на убийство, или еди какво си. И карвайки го, значи това съзнанието и това непрекъснато дразни. Нервната психиката, прочее, може да стигнеш дълбока депресия. Вкарвайки те в хипноза, той те връща, хипнотизатора, манипулатора в спомена и ти го разказваш. И това се възпроизвежда многократно. И този разказ на тази травмираща случка постепенно те освобождава пациента от потискащия ефект. Това е функцията на театъра. И всеки, докато така се освободиш от него. Това е... В един гаден ден пък това те обличава, отдалечава, освобождава. Защото не стои вече в теб, ами някакси вече и извън теб. Това е въобще смисъла на изповедта, на споделянето. Иначе като го държиш в себе си, то те смазва.
Това е и приказката за царя, който магарищите уши, че изкопал дупка, защото да го каже на някого, да го изхвърли от себе си. Така. Той... Знаеш ли какво ми каза? Бяхме загъбли. Когато дошло един път време, ангелите да направят чудо на земята, събрали се и решили ти да се родиш. А когато бяхме в Щатите, в Флорида, бяхме в един музей. Музей на оживелите картини, дето изобразяват с восък картини, тайната вечеря. На стената снимка на картината е пред нея, като живи ушки. Христос, там, апостолите. Мона Лиза. Седим в кафенето на музея, на съседната маса седят Ван Гог и Шекспир. От восък. А Ван Гог целият такъв размазан, както се е рисувал в автопортретите, като се екземи. Какво правеше Шекспир там, сред художниците, не знам. Но той... Знаеш ли какво ми каза? Кой? Шекспир? Не, Ван Гог. Не, Ван Гог. Махни го това, не е Ван Гог, бе. Не, бе, Мишо, бе. Махни го, не го потаня Ван Гог. Така, той знаеш ли? А той... Знаеш ли какво ми каза? Кой? Шекспир? Не, Ван Гог. Не тука. Не на Ван Гог ме погледнеш. След като ти кажа последно. Айде бе, ела на себе си, бе. Къде отиде, бе? Тук. Аз това ти в момента. Извадете от хипнозата, вадете от трансата, който се спада. А той... А той знаеш? Знаеш ли какво ми каза? Кой? Шекспир? Не, Ван Гог. Чакай, нощите няма. Думата, която те събужда е последно. Ей, айде бе! Будете веднъж, 2-3 пъти на последно те събужда. Чакай бе. Господи, къде? Да, той знаеш ли? Той... Знаеш ли какво ми каза? Кой? И сега това са аз те буди се. Ей, ела се. Кой? Шекспир. Влязъл съм се. Не, Ван Гог. Последно. Събуди се. Отиди бе. Погледни ме, бе! Какво гледаш? Къде гледаш? Аз викам, погледни ме, тя си гледа лаките. Веднага излизам т.е. от тази хипноза. Да, веднага. Добре. Последно. Михаил. Ето тук сега го сдъвкаш. Канаме ти ли си, бе? Михаил, бе, глупости, какви говоря? Значи не е толкова. След това. Преди това се събудиш внезапно и след това се осъзнаваш. Какво става? Така. Последно. Михаил. Каза. Имам чувството, че съм от восък. Тогава беше красота. Така? Имам чувството, че съм от восък. Като те гледам, ще се разтопя. Чаровно. Вадиш последните пари, вадиш още 3 пачки. Още 3 пачки. Тук са 5000. Добре. Всъщност, вечера продължихме. Вчера не. Така. Сега това малко спре.